Стара Загора е в първите редици по качество на съдебните услуги в България. Това е извода от доклада по проект "Правосъдие близо до хората", който беше представен днес в Съдебната палата в Стара Загора. Методологията за гражданското наблюдение е разработена от Центъра на неправителствената организация в Разград, а фактическата работа по проекта в Стара Загора е осъществена от Сдружение "Свят без граници". Проектът за гражданско наблюдение на съда в 6 града в Южна България – Димитровград, Кърджали, Свиленград, Хасково, Чирпан и Стара Загора, има за цел да подобри отчетността, прозрачността и етиката в съдебната система в България, обяви ръководителят на проекта Георги Милков от Центъра на неправителствени организации в Разград. В резултат на работата на доброволците на организацията е изготвен аналитичен доклад за резултатите, в който са представени изводи и препоръки към представителите на правораздавателната система, към медиите и широката общественост. Наблюдавани са ключови области от съдебната дейност, от значение за съдебната реформа на местно ниво в различни съдилища в Южна България на районно и окръжно ниво. Ние наблюдавахме окръжните съдилища в Стара Загора и Хасково, както и районните съдилища в Стара Загора, Хасково, Димитровград, Кърджали, Свиленград и Чирпан. Днеска и утре ние ще представим доклада в 4 града. Наблюдението обхваща територия от 13 900 квадратни километра с население повече от 700 хиляди. 12 общини в рамките на 2 съдебни окръга. На Стара Загора, на Хасково, всъщност 3 са и Кърджали, разбира се. Ние наблюдавахме 170 съдебни дела в 178 съдебни заседания. Стана ясно още, че местните координатори са проследили пряко 12 процедури по програмата за случайно разпределение на съдебни дела, изготвен анализ на интернет страниците на наблюдаваните съдилища. Докладът включва анализ на декларациите по Закона за конфликта на интереси на съдиите от наблюдаваните съдилища, който предизвика дискусии между авторите на доклада и съдии от Старозагорския окръжен съд, тъй като в него са представени неточни по думите на магистратите данни. Крайната оценка на доклада е положителна, посочи Ганчо Илиев от Сдружение "Свят без граници", чиито доброволци са участвали активно в гражданския мониторинг. Той, както и представители на окръжния съд и районния съд Стара Загора, получиха копия от доклада и грамота за успешно партньорство от авторите на проекта.